Започнала преди 18 години в един малък офис, днес Агенция Мира е разположена в собствен, архитектурно и красиво оформен комплекс за траурни услуги, който предлага всички необходими условия, за да могат опечалените да изпратят по достоен начин своя покойник. Агенцията разполага със собствен автопарк, специализирани автомобили и луксозни катафалки, както и една автентична с конски впряг, произведена през 1932 година. Има изградена собствена минусова хладилна камера, дом на покойника и зала за извършване на необходимото по тоалета на починалия. За улеснение на онези, които ползват услугите на Агенция Мира, е осигурен и паркинг с 100 паркоместа. В ритуалната зала церемонията се провежда в удобно за близките време, тъй като комплексът е независим от общинските структури. По време на нея може да бъде представена мултимедийна презентация с снимки от целия житейски път на покойника. Ритуалът също може да бъде проведен и в самия гробищен парк, в стилно изградена шатра. Помените могат да бъдат направени в избрано от близките време в някои от трите салона, които са осигурени. Те са за 250 и за 20 човека. Агенцията разполага и с отделно кухненско помещение, където близките сами, без да бъдат притеснявани, могат да приготвят своя кетеринг. Разбира се, кетеринг предоставя и самата агенция. В Мира дейността е така организирана, че опечалените са освободени от каквито и да е ангажименти. За перфектната организация изключителна роля има 35 годишни опит в този бранш на управителя господин Иван Алексиев, както и професионализмът на неговите сътрудници, служители и партньори. Изпълняват се и експресни поръчки за цветни и черно-бели некролози. Могат да бъдат осигурени съобщения в пресата, както и съболезнователни картички. На разположение на опечалените е широка гама от паметници и урнови плочи. Агенцията предлага почистване, засаждане на цветя и поддръжка, както и реставрация на гробни места. Всички необходими траурни атрибути и богата гама от отвари могат да бъдат закупени в специализирания магазин на комплекса. Богат избор на траурни венци и букети има в магазина за цветя. Мира е сред малкото агенции, които предлагат подготовка за изпращане и репатрация на починал от България чужденец до родината му. Благодарение добрите контакти на фирмата със съответните служби, това става бързо и безпроблемно. Екипът на Агенция Мира е от високо квалифицирани служители, които са съпричастни към мъката на близките. Тяхната отзивчивост, коректност и топлота внасят спокойствие в душите на опечалените в един мъчителен за тях момент.